Общо 250 електронни гривни за затворниците са закупени по договор за близо 1 400 000 лева. Има ли опасност от манипулация? Отговорите от експерта по охрана и сигурност Николета Атанасова. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Да започнем, госпожа Атанасова, с тази мярка. Тези електронни гривни, които ги чакаме от много отдавна. Какви проблеми първо ще решат? И това, което попитах в началния анонс. Някакъв вид манипулация може ли да бъде направена с тях, да бъдат откачени по някакъв начин? Защото на българина това му идва по презумпция веднага. Значи ще отговоря на въпроса, защото това явно най-много интересува хората. Могат ли да бъдат изманипулирани гривните? Не, не могат. Без това да подаде някакъв сигнал и да не се разбере. Чисто технически те могат да бъдат отстранени от кръка, защото това не е окова. И има ситуации, в които поради отичане на кръка или някаква травма... Аз говоря за друго. Да, когато става въпрос за вмешателство, няма как да бъдат откачени, скъсани, без това да подаде сигнал. Това е основно да кажем, че тези гривни са достатъчно надеждни. Така ли? Точно така. Да, преди 2014 и 2015 година тук имаше такъв проект. С европейско финансиране, през който минаха 183 осъдени лица, като 142 от тях бяха с електронни гривни. Тъй като пряко работих в проекта, мога да кажа, че нямаше нито една при 31 скъсани или счупени електронни гривни, нямаше нито една, която да не е подала сигнал и да не е било установено вмешателството. И да може да се реагира, разбира се, веднага. Какви проблеми ще решат тези гривни? Знаете, особено актуални станаха с задържането, нали, на два, как да кажа, знакови ареста с кметицата на Владос и нейната заместничка. Електронните гривни по отношение на домашния арест ще решат огромния проблем с контрола. Тъй като 24 часа един човек да не излиза от дома си е сериозен проблем. Ако този човек живее сам, на практика то е невъзможно да спазва домашния си арест, тъй като има нужда от битово обслужване. По отношение на пробационни, различни видове пробационни мерки или пробационен надзор, те решават въпроса с контрол, защото той на практика е същия. Забраната за напускане на дома, например, в определен интервал от денонощието, няма как да бъде контролирана по друг начин. Така че този основен проблем с контрола, който го имаш от този момент, отпада. Предполагам, че има и финансов такъв елемент. По-ефтино ли излиза тези гривни, когато говорим за контрол и за арест? По-ефтино излизат от издръжката на един арестант или един затворник. Да, излизат в много пъти. Колко по-ефтино? Хората това се вълнуват, нали знаете? Имате ли такава информация? Ами, ние се опитвахме да правим изчисления по време на проекта, за който ви казах. Тогава по данни, които имахме от Главна дирекция изпълнение на наказанията, ориентировачно може би 700-800 лева беше издръжката на един затворник, може би на един арестант е толкова. Докато издръжката за електронно наблюдение беше около 2-3 лева на ден. Го изчислявах. Ето сериозна разлика. Поводът обаче да ви поканим е една книга, която написахте. На базата на този... Дайте да я покажем. На този проект обединих цялото знание, практиката, статистиката, анализите, които направих, за да бъде полезно за следващата такава дейност, която ще се развива в България, тъй като няма история, няма литература по темата. И смятам, че обединеното знание ще бъде полезно за хората, с които ще се занимават след това. Също така тя е научно изследване, тъй като доразвих информацията, която вече имах от проекта и се опитах, всъщност не се опитах, а изведох формула за измерване на ефективността. Това е много важно. Разкажете ни за това. Тази формула за извеждане на ефективността. Как изглежда? По принцип, за да може да се управлява една дейност, тя трябва да може да се измери. Така тръгнах в тази посока, за да мога да измеря ефективността на това, което правех в този момент, наблюдението на осъдени лица. И разбрах вследствие на практиката ми, че ефективността в този случай зависи от степента на надежност на технологията.
степента на съпротива на осъденото лице и степента на корективно въздействие върху него. Защото тази технология няма за цел само и единствено да контролира изпълнението на наказанието. Ето това е важно нещо, което да кажем. Каква е основната цел? Освен контрола, който знаем, че е занижен. Чрез ефективния контрол върху изпълнението на наказанията да се окаже корективно въздействие върху поведението на осъдените лица, т.е. на лицата с престъпно поведение. Колко важно всъщност с тези гривни, между другото при нас беше заместник-министъра на правосъдието господин Проданов, който каза, че по този начин и тепърва ще се купуват още гривни, тези ще стигнат 250 електронни гривни, ще подобрят много системата, освен контрола, за който говорите вие. Да, защото по този начин може да се намали пренаселеността в затворите. Също така, изпълнението на наказанията не изисква, няма да изисква изолация от обществото, прекъсване на трудова дейност, прекъсването на подкрепата на семейството. Защото социалното обкръжение и трудовата заетост също имат голямо значение за корекцията на престъпно проявени лица. Психологическото въздействие обаче, хайде да обърнем на там поглед. Какво е? Психологическото въздействие на гривните върху наблюдаваните лица. Повечето са се изказали позитивно, че е по-добре в къщи да изтърпят наказанието си, отколкото в затвора. То изглежда и логично да е така. Да. Въпреки, че забелязахме следната тенденция. Когато да бъдат условно предсрочно освободени, гривната се явява билет за излизане. А в момента, в който излязат от затвора, започват да търсят начин да преодолеят гривната, да я излъжат по някакъв начин. Затова така започнахме и разговор. Дали може да бъде преодоляна гривната? Вие казвате категорично не може. Не може, да. И те в началото пробват с мънички закъснения или мънички отклонения да видят как работи системата. Някои си минават към непослушание, спазване на наложените ограничения, а други, ако съпротивата им е много голяма към наложеното наказание, правят много нарушения. Късат многократно гривната, напускат жилището си във времето, когато трябва да бъдат в къщи. И според анализите, които аз направих тогава, най-много им тежи социалния фактор. Защото на всяко лице е зададъл въпроса какво ти тежеше най-много по време на наблюдението. Защото той е за 6 месеца. Социалният фактор. Това, че трябва да понесе известни социални ограничения, докато другите се забавляват, излизат, пътуват, те трябва да... Той е резонно, все пак то говорим за арестант, нали така? Да, разбира се. Тоест, това наказание на пръв поглед изглежда лесно, лесно изпълнимо, защото си вкъщи, но всъщност изисква много лични усилия. Факт е, че скъсаните гривни, по моите наблюдения по време на проекта, бяха най-вече по време на празници и петък и събота. Когато хората излизат, срещат се с други хора, забавляват се. И също така много им тежеше видимостта на атрибутите на наказанието. Всъщност, ние сме ги показвали в нашето студио, те не са тежки. Не би следвало да има трудност. С тях може да се къпеш, може да вършиш всички дейности. Случвало ли се да ви кажа, че им пречат? Да. Че имат, че развиват алергии, че им пречат. Подуват че... им се краката и така нататък. Да. Разбира се, винаги изпращам човек на място да направи проверка, включително за един осъден. Изпратихме и бърза помощ, защото каза, че му отекал крака. Трябва да се махне гривната веднага. Но това са симулации. Гривните са около 75 грама. Да, показвали сме ги, аз максим да, ги държала в ръце. За около 2-3 дни се свиква с тях, след това не се усещат. По-скоро това, че се виждат, ако не са скрити под чорап или панталон, се виждат. И всеки може да види, че има наказание. Ама то това е хубаво в крайна сметка, нали така? Защото иначе всички ще извършват някакви злоупотреби. И на финала на нашия разговор, ако искате да завършите с още един интересен случай или нали, ползите всъщност от гривните? Ползите са изключително много най-вече за обществото, защото създава повече сигурност, че престъпният контингент ще си изпълнява коректно наказанията и също така според мен ще възвърне до някъде доверието в съдебната система. Това е нещо изключително важно.
Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Николета Атанасова пред Денят УНЕ.